Очаква се този следобед правителството начело с академик Николай Денков да проведе първото си заседание, а министрите от кабинета да определят приоритетите в управлението си. Какви са те, ще ни каже сега Добромир Николов. Здравей! Здравейте! Вчера Николай Денков влезе в сградата на Министерски съвет за първ път като министър-председател. Днес се очаква следобеда да бъде и първото заседание на оглавявания от него кабинет. Нагласите са, че незабавно трябва да се действа по финансовата рамка за настоящата година, тъй като вече годината почти преполови, а все още не е приятен бюджет 2023. На 10 юни изтича удължаването на рамката от миналата година. Народните представители трябва в спешен срок да удължат бюджетът, който сега използваме. Но анонсът на финансовия министър Асен Василев е изцяло да се преработи финансовата рамка, която беше направил служебния кабинет, за да се гонят 3% дефицит, които биха позволили влизане в еврозоната. Затова и очакваме това да е от основните теми на заседанието на Министерския съвет. Добромир Николов, благодаря ти.